Здравейте, колеги! Искам да ви представя една преса за лични пчеларски нужди, която предполагам ще бъде необходима на всеки пчелар. Това е плод на 10 годишни терзания и в момента съм стигнал до това ниво в продължение на 10 години, както го казах. Първата процедура, която трябва да извършим преди да започнем работа с самата преса, и да се убедим в нивелацията, която би трябвало да е идеална. За тая цел използваме най-обикновен нивелир. След което захранваме самата преса с вода, която е необходима за охлаждането й. В дясна страна е входа, а в лявата страна са изходите на двете плочи. Силата на водата не е необходимо да бъде кой знае колко голяма. Ето по този начин би трябвало да изглежда. И пристъпваме към заливане на самата преса с восък. Не е необходим кой знае какъв голям натиск при затварянето на пресата. Както виждате, незастиналото количество от восъка, което се избива през преливника и се пада в съда, който не е загретия восък. За тая цел много добре използвам един фритюрник, който е с терморегулатор и поддържа необходимата температура за самото застиване на восъка, която е максимум 90 градуса. Необходимото време за застиване на самата основа, която е в пресата, е някъде около 2 минути и половина, 3. За целта може да използвате хронометъра на вашия мобилен телефон. Един от признаците, които е, че е застинала самата основа, и в самия преден край цвета на восъка трябва да се изравни. В момента виждате как в дъното восъка все още не е застинал. Би трябвало да се изчака. Отделим лейка единия. След което изчакваме самото застиване. Най-голямото предимство на тая преса е, че знаете какво залагате. Залагате собствения си восък и имате 100% гаранция за приемането на основата, която сте си изработили сами. В момента опитваме да отделим основата. Всичко е наред. Оставяме на масичката, след което ще изрежем, но първо зареждаме отново самата преса. Докато чакаме да застине восъка в пресата, изрязваме леяците. които са в четирите края на основата.
и ги подготвяме за следващо заливане. Може веднага да се потопят в съда, в който вие восъка. Те се разтапят, няма никакъв проблем. И отново изчакваме. Готовата основа се отделяме на една страна. Отново се яйчето. Изчакваме. Би трябвало още да застине. Правим опит да отделим основата. Всичко е успешно. Тук не са необходими някакви отделители или режещи инструменти, чрез които да се отдели основата. Отново заливаме. Изрязваме на следващата основа. И отново поставяме лееците за претапяне. С тая преса могат да се изработят около 20 основи за час. Както ви казах и в началото, най-голямото предимство е, че знаете какво слагате. Восък и ви излиза 100% восъчна основа, която няма да се чуете как да качвате пчелите на тая основа. Изчакваме следващата. Мисля, че е застинала. Пристъпваме към отделяне. Ето. Така. С това нашата демонстрация приключва. Ето, видяхте в рамките на няколко минути изработихме 3 основи. Какво да ви пожелая, освен успешна пчеларска година!